Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle с монстъра. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Такам, извънземно, скелетън, вампир. Вампир, отдавна не сме правили вампир. Или извънземно. Кое е извънземно? Аз съм за вампир, искам да направим Дракула. Но няма да спечели той. Скелет ли бе? Как може скелет да спечели? Махни го това, как викар каза ще правим. Гледай сега, ще го направим дизиза от скала. Ела тук да направим някаква бързо гигантска. Давай. Ще го направим като някаква пещера да излиза. Изрод да бъде. Единственият изрод тук си тива се. Оу, благодаря много мило. За нищо. За теб винаги как си. Знаеш какво може да променим и целият под да бъде лава, да бъде някакъв мега крипи вайб. Отивам това да направя. Не сега, за да не товари излишно. Ще ми надуе главата. Така, давай. Ало, има звук ли в Майнкрафт? Не помня. Майко мила. Добре. Звук, не съм тадал лава от месеци. Години. Издава звук много ясно ми, като не играеш Майнкрафт. Е, не съм Фокс. То също... Имаш ли такъв блок, само че го. Дали... Не, не ми дава да го използвам, гаден сървър. Монстър, трябва да ми помогнеш обаче. Кажи, какво искаш. Еми давай, помогни ми с скелета. Не бе, тук трябва да има ръбче, какво слагаш? Знам да ама аз не знам колко дебел ще го направя. Знаеш какво, аз ще му направя ръцете. Да, така ще е по-добре. Ето тук средният му пръст ще бъде най-дълъг. Средно ще бъде най-дълъг и да, да. Въпреки всичко. За жалост, хора от сняг трябва да го направим, защото не ни позволява просто. Ето сме бил в тази игра на практика след чиста кост. Да. Това ще му е едната ръка. Опаля, като по тази скала ще направим още други цветове. Тя знаеш какво обаче? Обаче. Ще му почна... Да, този пръст до тук. Това ще бъде средният, който ще бъде най-дълъг до тук. Така... Главата му е горе-долу готова. Почвам да я правя малко по-триизмерна. Да чакай малко, че... Тази кост... Е, първо ще го направя. Тази тук част ще бъде по... Така, добре. Тук предполагам ще съм очите. Знаеш какво? Дай, чакай първо да го запълна, после ще направим детайлите. Добре. За да мога да преценя. Еми аз горе-долу мога да преценя. Искам да го направя. Ще го направим на усетът очите. Добре, чакай само. Аз му правя и така... Ей, човек, ти си го направил много... А, ти така ще ги правиш, добре. Да, де, но то няма да ми стигне разстоянието, защото си ги направил, погледни. Не бе, добре, умай. А, не. Аз имам идея за носа. Не, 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 трябва да бъдат вдлъбнати. Давай, давай. Ако беше по-широк, щеше да има разстояние. Ето така. Аз правя остата. Зъбите ти ще трябва да му ги сложиш. Чакай. Добре, само че ти тук не си го... Запълнил ето така. Да не мога да минава, топ. Бял килим има ли? Има бял килим. Чудесно. Тук му сложи плакати за зъбите. А знаеш кога ще ги сложи, че ги намери вчера. Предния ден бе. О. Мозъка ми се изключи тотално. Но това трябва да е запълнено, нали? Предполагам. Ай, ти си го направил настрани, чакай да го поправя. Какво съм направил настрани? Нищо. Не се притеснявай. Видя какво ще направя. Така тъмън зъбите му ще станат по-добре. О, не. Това не е добро. Евентуално, ако поставя едно черно блокче тук, може би ще стане добре. Не знам.
За зъбите, виж какво друго мога да добавя. Чакай, махни ги тез. Ето така. А, перфектно. Аз точно това търсех. Ама горе главата му е крива, само да ти кажа. Не знам какво си направил. Добре, дай ще му оправим. Ами, защото беше по-малка ти почна да го правиш по-голямо седно. Не съм. Ето така. Против, не беше крива, аз много добре я гледам. Еми добре, сега е крива по някакъв начин. Също знаеш какво? Я да му разширим очите бързо. Имаме време. Чакай, оправям мускулите в момента. Така, добре, оправих. Да, правилно е всичко. Главата е точно вече. Добре, я допълни само и тук, ако искаш. Чакай, виж, е така. Ето така още малко обем, защото... Виж какво направих по очите. Добре, добре, секунда и сега ще видя. Отивам да сложа лавата. Давай бързо такова. Някакъв друг вид камък. Този... Някакъв друг вид камък. Да, почти да редиш някакви други видове камъни. Ако можеш да е. Питам се, ама нямаме никакво време. Добре, добре, аз ще наредя. Ми сложи подстрани няколко колко. Еми, супер стана. Този е доста готин. С сребра всичко и е като на закачалка. А не, също субесил се. Тук твърде много сняг. Той пич се извади око. О, да, това е брутално. Много добри идеи и току-що, брат, мисля, че намерихме победител, в смисъл. Ей, ако главата му беше по-хубава, щеше да е спечели. Пиче е умрял в ковчег. Това не е ковчег, това е кал, брат. Давай палец нагоре и какво пише? Скелетън. Ми не, често казано, този е най-малко готов, няма гледи, какво са му направили? Абе, брат, защо? Ау, това е то, само че... Защо? What the fuck е това, бе, пич? Този... Е, гати грамадния! Кво е направил? Кво сте правили, вие ненормалници? Не ме кеви, главата му е ужас. Това горе-долу става, но е доста криво. Ето го и нашият приятел. А ние главата направихме основно добра. Еми то ние само глава направихме, брат. Е, да, ма е готина. А, той каза, че е толкова лошо. А, бей! Да не би това да е по-готино случайно. Това няма как да го е направил за времето, което имал. Ама то на нищо не прилича. Скелет на пиле е това. Е, това по-убива за времето. Айде! Нали беше лошо, бе? Нали беше лошо? Той е какво? Това беше стотната ни победа! Let's go! Хубаво, хубаво. Hot Air Balloon. Това не сме правили. Супергерой. Буквално можем да направим всеки един супергерой с това нещо. Да, гласувам за супергерой. Знаеш какво? Аре да направим Хълк, само че от това. Ще го започнем от кръста му и ще го направим огромен. Добре. Ето тук обаче. Знаеш какво? Да видя какво ще правиш. Може също леко да му направим панталона. Да, от кръста нагоре. Нещо такова. До тук само два реда да бъде. Добре, сложи зеленото да го копне да почвам. И от, тук сега нагоре, просто да го изпомпим. Аха. Но трябва да го направим... Мускулес, някак си трябва да му придадем... Да му личат мускулите, плочки... Да, да, това правя, ето едната плочка направих. Много надолу я направя едната. Също с днес. Добре, айде, ето, ето... Чакай, чакай, тук ще я съкрета отгоре. Не бе, това го махни. Брат, от тука. От тука! Добре, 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 разбрахте, разбрахте. Ти първоначално я направи много готина и сега ми я смачка някакво. Как съм ти я смачкал? Ти сам я направи готина и после си я прецака, не знам какво направи. Добре, давай, давай да оформим тялото нагоре. Чакай, опитвам се да направя плочките по-готини, добре, давай. Тука ще му е втората плочка. Ето бе, мисля, че станаха готини долните. Добре, направи и тия. Защото
Трябва да са 6. Няма как да съберем 6. Ще съберем. Да регистрирам ти малко, за да направим. Няма, давай, давай, ето. Напри тука. Мале, обаче времето не знам как ще ни стигне. Така. Много хърбав го направих, не трябва по-широкичък. Сега ще го направим, да. Давай, лайде. Давай, давай, лайде, да, давам, ама. Тук сега ще му направя гърдите. Чакай да видя откъде си го почвам на широчина. Виж широчината, къде си ме почвам, кажи ми така ли. Е, не знам. Тук сега ще му направя ръцете. Така, ама ти си го дал много нагоре, резко. Така ще опитам да оправя почката. Моля да му направиш ръката, защото аз в ръцете... Да, с пръстите реално. Пръстите, така ще му самата... оформя... Да. Аз тук ще му оформя рамото и тия работи. Ще го направя здрав. Здрав, як, стабилен. Ето. Здрав, як, стабилен го направих. Тук трябва да му изкарам още гърдите. Пате, ти защо си го направил плътен, бе? Лили! За толкова плътен? Време, за толкова време в Майнкрафт не се научи да не правиш постройките плътни. Бич, давай. Аз се опитам да го копирам от твоята страна как си го направил. Гърдите си му ги направил... Аз ще му ги... Да, давай, ай, ела тук да, да му направиш тази ръка. Предната на... Чакай, чакай, плътта не мога да я направя като хората. Да, виждам. Всъщност. Това ще стане или много грандиозно, или много неграндиозно. Мале какви рамена, мале какво чудо. То стана брутален. Направих му нещо. Кой знае кой е това нещо. Добре. Еми често казано гърдите му ме кефят. Мисля да му зарежа така ръката. Добре, айде. Е малко като на динозавъра, ама как и не. Той е почти динозавър. В смисъл, о-о-о. Хълк е. Давай, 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 давай. Аз тука... Трапеца. Мале, това май ще бъде най-масивното нещо, което сме правили някога. Тук има дупки в гърдите. Монстър, ела бързо да ми помогне с главата му. Идвам. Тук ще му оставя място за устата. Червено да служи ли в нея направо? Да, служи, служи червено. Ето в дубната. Вътре, вътре, вътре! Ааа! И бързо очи му напри. Аз ще му оформим главата. Бързо, бързо, бързо. Очи трябва да му сложиш. Аз ще му оформим главата. Пали да му се дотучите. Прецени, не знам. Ми, трябва да видя главата, за да ги направя някакси. Точно на тостата човек му напри носи и очи. Аз ще направя главата спрямо това, което ти си направил. Не, така изглежда. Чакай. Мале, мале. Е така просто две очи, няма да ги правим да са грозни. О, не! Какви очи искаш? Не, не помниш, че ти ги правиш тия очи. А това е грозно! Леле, гърдите му, гърдите му, брат, са като на некъв дет са го прибили. Леле. Чакай, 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 чакай! Така са. Остиги така, така, така са окей, така са окей. Коса! Една ръка стана много добра. Коса, много коса, коса, коса не му сложихме! Мани бе, прежив хък. Ръката му едната стана брутална, другата не можа да я довърши, защото не викна за главата. Спайдърмена стреля с това, винаги. Спудерман, спудерман!
Супермен и той е плешив, а не, има малко, има малко. Има некои за... Наши от много стероиди е оплешивял. И че не се е престарал. Да. Ябо. Ти разкачен от Питермен. Е, не, репорт. Репорт. А, да. Не. Ай, кой нямен. Яба, таба, ду. Майко мило. Ви са ти ужасни герои нашия, защо не е толкова зле вече? О, е много... това не е ли Гоку или кой беше? Това е Гоку от... Само че е Нук! Това е? Второ бодове. Ааа! Леле, това откъде беше? Спомням си го! Просто летящ човек. Това е някакъв мол... Вилиджер! Често казано, нашия май е най-довършен от тези по-големите. Интересна истината, да. И ся, е време за Батман! А, супер... мен срещу... срещу... А, това е супер фар! Батман! Нашите почки поре приличат. О, да, главата на Дедпул. Яааа. Брат, нашия изглежда като зомби. Сакът го гледам отдалече. Ай, ти едната ръка си моя... другата обаче... Да. О, не, това ще спечели. Нашето беше като... някакъв пич от чарек, не, не знам. Зомбите ми спечели. Let's go! Зомби с цици, брат. Кой е това? Ако имаше коса, щеше да прилича на Хълк. Виж, има почки, има и гърди. Аз исках да му летна зърна, обаче не ми стигна време. Защото ти много бавно стоиш. Вау, отдавна не бяхме правили две поредни победи. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.